със съдействието на Добър вечер и със спортните новини от мен, Красимир Николов. Селекционерът на националният ни отбор по футбол Петър Хубчев, който е подписал нов договор за 2 години, днес събра своите избраници за предстоящата приятелска среща с участника на Мондиал 2018 Саудитска Арабия, която ще се играе в Лисабон на 13 ноември. Още по темата. Петър Хубчев разкри, че не са водени преговори с него за новия договор, а според споразумението двете страни могат да разтрогнат много по-лесно. Договор е за 2 години, но никой не ми дава гаранция. Аз не съм искал от никой, че ще го изпълня до края. Точно обратното, в договора има точки, които дават възможности на едната и на друга страна да реагират. А има ли поставена цел според новия контракт? Директно никой не ме е извикал да ми каже каква точно е целта, но от сега ви казвам, даже в присъствието на няколко момчета, то е ясно, че с цената на всичко ние трябва да се опитаме да се класираме за европейско първенство. Последният матч за годината на трикольорите е контролата срещу Саудитска Арабия на 13 ноември в Лисабон. 2 тима ще могат да направят по 6 смени. Нашата цел не е да експериментираме, а да затвърдим някои от нещата. Тъй, че големи експерименти няма да правим. Следващият лагер националите ще е между 17 и 29 март, като Хубчев ще настоява за 2 контроли. През месец януари ще бъде теглен и жребият за новия турнир Купата на нациите. Страшно сериозно приемам този турнир. И че използваме този турнир, тъй като той дава възможност да се класира макар и само един отбор от нашата урна в директно на европейско първенство, но ние ще отнесем, гарантирам ви го това, че максимално сериозно ще отнесем към. Същинската част на европейските квалификации започва през 2019 година. Юношеският национал отбор по футбол до 19 години победи с 2 на 1 Исландия в среща от първия квалификационен кръг за Евро 2018. Двубоец игра в Сливен. По същото време пък две формации у школата на Черно море се класираха за четвърфиналите в турнира за купата на Българския футболен съюз. Юношите на Черно море, родени през 2002 година, продължават на четвърфиналите в турнира за купата на Българския футболен съюз. Младите моряци отново победиха Черноморец Бургас, този път с 2 на 0 на стадион Корабостроител под Аспоруховия мост. В първия матч варенци записаха успех само чрез 2 на 1 като гости и с общ резултат 4 на 1 се класират за следващата фаза на преварата. Джан Хасан откри резултата в 47-та минута, Драгомир Радев покачи на 2 на 0 от Дуспа за нарушение срещу Златин Станков. Освен двата гола, моряци се удариха 3 греди и изпуснаха още куп голови ситуации. Ето и как коментира успеха единствено пред нашата камера наставникът на победителите Тодор Каменов. Момчета доста се вложиха, стараха се, бяхме доста агресивни, създавахме много положения. Единствено така забележки имам от това, че създавахме може би над 20 ситуации, в които така с лека ръка изтървахме, което в някои други мачове може да се окаже най-така пагубно. Но хубавото е, че станаха положения с хубави фангови атаки, дарихме и 2-3 гради. Общо взето целият матч беше под наш контрол, не оставяхме никакви така ситуации на противника да има срещу нашата врата. Един добър мач за нас. Единственото, което е, че изтървахме доста положение. Жребия на 14 са тегли. По принцип не си избирате съперник. Тук гледам интересен резултат от днес. Лодогорец Ботев 1 на 4. И това е първият матч. Има и реванш, но предполагам, че трудно ще има някакво друго развитие. Може би Ботев ще продължат. Но от останалите, така, кои може да откроим? В принцип във възрастта така, Левски и Ботев са от добрите отбори, но ние сме играли и с Левски, и сме ги побеждали, така че така, равностойни отбори сме. Въпросът е в тези мачове кой ще бъде по-концентриран, кой се възползва от ситуациите за гол. Така че няма от кого да се притесняваме. Аз винаги съм казал, че единственото притеснение е от това как нашите момчета ще излядат в даден матч. Ако са на 100%, може да победим всеки. Да разбирам, че целта отново е финал. Ми ще чакаме жребия във всеки матч, търсим продължение и победата. Надяваме се да стигнем отново до финал. А каква смисъл? Имате ли проблеми кадрови или как ще успеете на 2 фронта на купа и на първенство? Ами съчетаваме ги. Така, тук в първенството мачовете са малко по-леки, с по-леки противници. Някои от момчета вече започнаха да играят с по-големица в У-17 и общо взето се мъчим да им разпределим времето за натоварване, да не стане някой била да се получат, нали, контузии, но за сега всичко е нормално, нямаме проблем. Малко преди това пък юношите старши възраст на Черно море, родени след 2000-та година, също се класираха за четвърфиналите в турнира.
В реванша моряци се завършиха наравно 1-1 в София срещу Левски Раковски с общ резултат 5-1 продължават напред. Единственият гол за варенци реализира Антоан Вълчев. Домакините поведоха в 22-та минута, в 30-та младият талант изравни останал сам срещу вратаря. До края на двобоя моряци се пропиляха още куп възможности, за да си тръгнат като победители от София. Мъжкият тим на моряците пък днес поднови тренировачен процес след двата дни почивка. Този уикът има пауза в родното ни първенство заради контролата на националите. А на 19 ноември варенци гостуват на Дунав Русе от 12 часа и 30 минути в среща от 16-ти кръг на първата ни професионална футболна лига. След двата почивни дни отборът на Черно море поднови тренировачен процес, като преди встъпителното занимание за седмицата алжирския национал Илиас Касани бе поздравен от своите съборници за 22-я си рожден ден. Този уикенд има пауза в родното ни първенство заради проверката на националния отбор със Саудитска Арабия. Но заради многото контузени играчи, моряците няма да играят контрола, а ще направят учебна игра с юношите на клуба. Стана ясна и програмата на варненци до края на годината. На 19 ноември те ще гостуват на Дунав Русе от 12 часа и 30 минути в среща от 16-ти кръг на първата ни професионална футболна лига. Следващия 17-ти кръг Черноморе приема Пирин Благоевград на 25 ноември от 17.30. А в междинния 18-ти кръг гостува на Славия на 28 ноември от 15 часа. На 2 декември също от 15-та и последното домакинство на Черноморе за 2017-та срещу Ботев Пловдив. А на 8 декември от 17.30 моряците приключват годината с гостуване на Новака в Елита Септември София. Баскетбол в контролна среща игра на снощи в Стара Загора, варненският черноморетичи отстъпи на Берое с 83 на 102 точки, като наставникът на моряците Дарин Великов използва в игра всички нови играчи, които до момента нямаха право да играят в националната баскетболна лига. Отборът на Берое не се затрудни срещу варненския черноморетича в контролна среща игра в общинската зала Стара Загора, като се наложи с 102 на 83 точки. Зелено-белите доминираха пред целият двубой и реализираха над 100 попадения. Като момчета на Любоминче поведаха още в началото на срещата и не допуснаха никакви изненади и на полувремето вориха с 59 на 42. След почивката гостите успяха да намалят изоставането си, но добри изяви на Алекс Дейвис и Тихомир Желев отново дадоха голяма преднина на Берое. Дейвис се отчете с 22 точки за победата, а 21 вкара Тери Уиснант. Тихомир Желев и Александър Янев пък добавиха по 17. Приятелската среща бе част от подготовката на предстоящия сблъсък от 6-ти кръг на националната баскетболна лига. От своя страна пък треньорът на Черноморе Дарин Великов използва всички играчи, на които не можеше да разчита от началото на сезона, поради проблем с картотеките, който вече е разрешен. Баскетболистите на Левски пък допуснаха втора загуба в Балканската лига, след като снощи бяха надиграни при гостуването си на Башкими в Косово с 63 на 70 точки. Баскетболният Левски записа втората си загуба в Балканската лига през този сезон. Сините отстъпиха с 63 на 70 при гостуването си на косовския Башкими. Матчът бе решен в третата част, в която Левски натрупа изоставане от 15 точки. Първите две части бяха изключително равностойни и на почивката българският тим дори водеше с 33 на 32. Всичко приключи през първите 5 минути на третата четвърт, когато Башкими направи серия от 18 на 2 и предреши изхода на срещата. Заключителните 10 минути бяха спечелени от Левски, но те не успяха да наваксат пасива и загубиха с 63 на 70. Станимир Маринов бе най-резултатен за сините с 22 точки, докато Алекс Симеонов остана с 16-9 борби. Самир Зекики с 16 точки бе топ реализатора за Башкими. Дайшон Найт и Едриан Мотли вкараха по 14 за първи успех на косоварите в Балканската лига през сезона. Следващият матч на Левски е също гостуване на албанския Тирана. Утре спортният министър Красен Кралев официално ще открие световното първенство по скокове на батут в столичната арена Армеец, което ще участват рекордните над 1500 състезатели от близо 40 държави. Министърът на младежта и спорта Красен Кралев ще открие световното първенство по скокове на батут за мъже и жени в столицата. Домакин на състезанието от 9 до 12 ноември е столичната арена Армеец. Официалната церемония ще се проведе в четвъртък от 10 часа. На преварата отличата ще се оспорват състезатели от 35 държави в 3 дисциплини. Олимпийска голям батут, двоен мини батут и скокове на пътека, като се очаква да пристигнат рекордните над 1500 състезатели. У нас пристигат и най-големите звезди в този спорт, трикратният олимпийски шампион и носител на 14 златни медала от първенства на планетата, китаеца Донг, спечелилата 7 титли от световни шампионати Анита Коробейникова от Русия, както и 6-кратната златна медалистка Джия Фанг Фанг от Китай. България е заявила само един представител при мъжете, Ясен Иванов, който съжален е с контузия на глезена и участието му до последно ще бъде под въпрос. Официален гост на шампионата на планетата ще бъде новоизбраният президент на Международната федерация по гимнастика, Моринари Ватанабе, който пристига в София в петък.
понеделник 13 ноември в 11 часа японецът, който говори и български език, ще бъде удостоен със званието почетен професор на Националната спортна академия Васил Левски. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черно море.